Здравейте всички! Така, сега трябваше да направим колата. Ами ето тук. Ето така се прави пирамида, така нататък. Ето така си направих къщата. Отвътре може да я видите. Ето я. Така нататък, бла бла бла. Не ми пука. Така. И отвътре трябва да е задължително пълно. Може и семеро. Така. И стигнахме до тук. Така се стигна. Ох, ако можех да върна времето назад. Както и да е. О, не! Що го направих? Да, отново. Ще се вървим там. Ме идва лелена. Тук трябва да е две. Тук трябва да е две. Вземам си така. Айде, слушам долу. Трябва да е. Стига да е. Няма карай да те. Някои карайчета спрат и от другата страна. Вижте се. Колкото и да съм уча, не мога да тръгна. Защото трябва да чупя и това купче. Качвам се на мястото ми. Ако сложа и това тук. Моли! Ето как не знам. Това са задните и предните. И виждате, купи! Купят мазлите! Може да ходи така по вода и лава. Ако искате да го спрете, чупите това. И сега тук. И то се спира. Така, както и да е. Сега отивам в ента. Отивам по-долу, за да е по-страшно. Както и да е, не искам. Ще го направя на светло. Или пък не. Сега ще... Опа. Така. Едно, две, три. Едно, две, три. Изпихах. Както и да е. И последната перла. Тон. Ето го портала. Ето го портала. Скачам нагоре надолу. Чакай да го затворя. Че някой ще влезе. Някой кромби зомби.
Да, виждам го портала. Ето го. Също го чупа. Нещо го чупа, аз пък и аз. Не искам да го чупа, ще си го оставя. Вече сме в Ендер. Дами и господа, това е Ендер. Това е животът в Ендер. Мали! Трябва първо да го взривим, за да го убием. Има едно много яко нещо, което много ме кефи, само в Ендер. В Ендер става. Шлагой, като ги натиснеш, то буквално избухва. Ще сложа крила, за да изглеждам по-готино. И за да мога да летам. Излетях! Ха! Докъде стигнах? Докъде стигнах? Това ми дава да лета. Така. И така. Сега ще излетим. Не ми трябва да отивам долу. Вайбър. Бла бла бла. Като огромно. Взема много от почтата. Кръщиш като някаква ламя. Грозна. Само взрива ламята. Гърмяща пиявица. Все от тук нататък ще се покажа. Е така. Ето Мари, за кой ми си мислиш? Той за кой си мислиш? За голямата работа? Ама ще го върши. С моя меч. На справедливостта. Ще го осъществя.
мечта с XP. От трите. И последната. Първата. Гибелен меч. Гиба. Гибелен меч. Втората. Гибелен меч. Гибелен реч. Гибелен мер. Гибелен мер. О, не. Мер. Сега гибелен меч. Готово съчетано от трите. Това ще те убия. Не можах да го оцеля. Добре, ще пробвам да купи. Ето го. Идва. Не можах да го убия. Ще пробвам да смисля с... Чакай малко. Ето го. И бяга ми. Undercut. Дай си ми меча. Къде ми е меч? Ах, колко съм наивен в авентура, разбира се. Как видим? Къде ми е меч? Да видим. Цук, да решим. Махай се, абе! Не разбрам, дракон. Юпи, няма повече да се появи. Няма повече да се появи. И той се изпарил. Съответно. И портала съм се появи. И драгоновото яйце. Благодаря. Благодаря за експито. Толкова е много, че направо не знам какво ще правя с него. Може да се събере толкова много никъде. Не можеш да откриеш. От бутилки можеш, даже и повече. Това е... Скип. И го убихме. Както и те. И не знам. И чао от мен. Дано да ви е харесал клипа. Ще се видим някой друг път.